В подадената жалба са изложени съображения за конкретни противоречия между приетата от Министерски съвет наредба и закона за местните данъци и такси, както и за нарушения в процедурата по приемането й. Освен това, наредбата не съдържа ясни правила за определянето и изчисляването на основите, които ще формират размера на таксата, като общините са изправени пред предизвикателството сами да създават решения на местно ниво, което противоречи на идеята за унифицирана национална уредба и създава риск от различно третиране на жителите в различни общини. В наредбата са налице и множество пропуски по отношение на специфични дейности, свързани с събирането и третирането на битовите отпадъци, се посочва още в жалбата. Община Русе възразява срещу конкретните правила, създадени с наредбата, но не и срещу новите принципни положения, залегнали в закона за местните данъци и такси, съгласно който, считано от 1 януари 2025, размера на таксата трябва да се определя по принципа замърсителя плаща. Това обаче следва да се случи при ясни правила, които гарантират справедливост и социална поносимост, а не чрез механичното разпределение на разходите между ползвателите, посочват от общината. Друг аргумент в жалбата е, че промяната в досегашния ред трябва да се случи поетапно във времето, за да се създадат условия местните администрации да настроят съществуващите си системи за нейното прилагане. Общините имат нужда да подготвят и разяснителна кампания, с която да информират населението за промените в формирането на таксата.